В една спокойна нощ, котвата на танкер за петрол се заклещва в корпуса на потъващия кораб на бреговата охрана Блекторн. В рамките на 3 минути 23 мъже са убити. Часът е 18:04 на 28 януари 1980 година и корабът на бреговата охрана на САЩ Блекторн напуска сухия док на Гълф Тампа в залива Тампа. Блекторн отплава под командването на лейтенант-командир Джордж Сипъл. По-рано през деня екипажът изведе кораба за двучасови морски изпитания. Имаха проблеми с основния генератор. Генераторът беше поправен и сега Сипъл иска да види как се справя корабът. Слънцето залязва, когато корабът отплава и настъпва зимна нощ. Въпреки че е тъмно, нощта е спокойна и приятна, с ясно небе и добра видимост. Корабът е на път за Галвестън, Тексас, след като е престоял 3 месеца в дока за ремонти и добавяне на ново оборудване. На борда на кораба има 6 офицери и 44 членове на екипажа. Пуснат през 1943 година, Блекторн е катер на бреговата охрана на Съединените щати, построен от компанията Marine Iron and Shipbuilding в Дулут, Минесота. Корабът е дълъг 55 метра, има ширина 11 метра и газене 4 метра. Оборудване с съвременен радар и комуникационна техника. Кораби като Блекторн се наричат още обслужващи буйове, а Блекторн първоначално е построен за обслужване на навигационни буйове, дневни фарове и радиофарове. Както повечето обслужващи буйове, Блекторн е използван и за много други цели. През своите 40 години служба, корабът е бил използван като ледоразбивач в големите езера и е извършвал спасителни операции като търсене на оцелели от самолетни катастрофи. Полет 470 на National Airlines, който се разби в Мексиканския залив след като попадна на силна турбуленция. Също така е оказвал помощ на кораби в беда и е участвал в търсенето на оцелели от ЕСО Гринсбъро, който се сблъскал с ЕСО Суец в гъста мъгла по река Мисисипи. Докато корабът излиза в канала Спаркман в северната част на залива Тампа, екипажът вероятно е развълнуван да бъде отново в открито море. Начело е новият капитан Джордж Сипъл. За пръв път от почти 5 години той командва кораб в морето. Сипъл е бил на брегови назначения в бреговата охрана и най-накрая отново е в морето. Сипъл е имал дълга пауза, но е опитен моряк. Преди бреговите си назначения, предишният му морски опит включваше 16 месеца като главен помощник на патрулен кораб на бреговата охрана, 25 месеца като изпълнителен офицер на кораб и 16 месеца на борда на 2 други кораба на бреговата охрана. Въпреки че не е бил на море 5 години, Сипъл трябва да премине само упреснителен курс по морските правила, преди да поеме командването на кораба. 7 от членовете на екипажа на Блекторн също са нови в бреговата охрана и това е първото им назначение на море. По-опитните членове на екипажа също са били на брега по време на ремонта на Блекторн. За това първо плаване след 3 месеца екипажът на Блекторн ще работи по променен график. Допълнителен персонал е на вахта на мостика и в машинното отделение. В случай на авария 4 души са на носа, готови да спуснат котвите, а задното управление също е обезпечено с персонал. Задното управление е вторичен механизъм за управление, разположен под палубата. 3 офицери от навигационния екип на мостика определят позицията на кораба, следят радара и вземат визуални пеленги. По пътя надолу по канал Спаркман, Сипъл вижда руски пътнически кораб Казахстан, вдясно в канал 7. Според доклада на бреговата охрана за този инцидент, Казахстан също тъкмо потегля и се движи на юг по сближаващ се курс с Блекторн. Блекторн се движи с 12 възела и изпреварва Казахстан. Блекторн завива в канал Кади пред руския кораб. След като Блекторн преминава Пиндола Пойнт и след като се уверява, че корабът реагира нормално, лейтенант-командир Сепел нарежда на изпълнителния офицер лейтенант Дейвид Крофорд да поеме управлението на кораба. Лейтенант Крофорд поема командването, а Сепел слиза под палубата в машинното отделение, за да провери състоянието на двигателя на кораба заедно с инженерния офицер. Докато корабът плава, навигационният екип периодично нанася местоположението върху картата и информира офицера, който командва. Никой всъщност не е назначен да нанася непрекъснато позицията на кораба върху картата. Това се прави само на Блекторн по време на навигация в мъгла. Командващият офицер навигира основно по усет и опит на моряк. Навигационният екип препоръчва кога да се завие към нов курс, но на картата не се отбелязват изчислени позиции или пеленги за завой. Това са познати води за офицерите и екипажа.
Заливът Тампа е организиран в корабоплавателни канали, наречени участъци, а командирът навигира от един участък към друг на око. Вътре в участъците каналите са дълбоки до 13 метра, а извън участъка дълбочината спада до едва 4 метра, което е приблизително колкото газенето на Блекторн. Лейтенант Крофорд също използва ориентири, за да потвърди позицията на кораба в канала, докато плава. Докато Блекторн започва своето излизане, точно извън залива Тампа, СС Каприкорн се подготвя да вдигне котва и да влезе в залива. Каприкорн е петролен танкер, почти на същата възраст като Блекторн. През 1961 година Каприкорн е разширен с добавянето на нова средна секция. Това е голям танкер с дължина 184 метра, ширина 23 метра и газене 10 метра. Мостикът се намира в задната част на кораба и има повдигната носова палуба. Има две открити крила, които се простират по цялата ширина на корпуса, а екипажът на мостика разполага с модерни навигационни средства. Каприкорн е на котва на котвената стоянка във фарватера извън Егмонт Ки от 10:27 сутринта, след като е пътувал 4 дни от Сейнт Круа на Вирджинските острови. Корабът се нуждае от лоцман, който да го въведе в залива, и те са на котва, чакайки своя ред за лоцман. Той е предназначен за компанията Florida Power and Light на станция Уидън Айланд в горната част на залива Тампа с обем на товара равен на над 151 000 барела петрол. В 18:46 часа корабът СС Каприкорн вдига котва и продължава с 12 възела по протока Егмонт. Капитан Джордж Макшей е капитанът на кораба. И на борда има 9 лицензирани офицери, 23 нелицензирани търговски моряци и още един човек, който не е част от екипажа. След като корабът вдига котва, левият котва остава готова за пускане в предната част на кораба от лявата страна, в случай, че се наложи бързо да намали скоростта си. 6-тонната котва виси отстрани на кораба и е поставена на спирачката си. Котвата от дясната страна е заключена на място. В 19:11 корабният лоцман на Тампа Бей Хари Найт се качва на борда и поема контрола върху навигацията на кораба. Като лоцман, Найт ще използва познанията си за водите на Тампа Бей, за да насочи големия танкер безопасно до неговата дестинация. Найт е опитен лоцман от Тампа Бей, който е въвел над 1000 кораба в залива. Освен, че е навигирал много кораби в Тампа Бей, това е и третият път на Найт на борда на Каприкорн, така че той е запознат с маневрените характеристики на кораба. По предложение на капитан Макшей, той леко увеличава скоростта на кораба до почти 14 възела. Най-вероятно той смята, че контролира ситуацията. Докато навлиза с Каприкорн в канала Егмонт, Найт прави открито съобщение за сигурност по канал 13 с помощта на портативното си радио, за да обяви присъствието на Каприкорн на всички кораби в района. Обратно на Блекторн, по време на пътуването му на юг през района на залива Хилсбъро в Тампа Бей, той среща и подминава влекач Пап Б, който бута натоварена баржа на север към канал Кът Е. Двата съда се свързват един с друг по канал 13 и се уговарят да се разминат ляв борд към ляв борд. Това се случва по план, но Блекторн не се отмества. Докато корабите се приближават един към друг, вместо това той запазва позиция близо до центъра на канала, принуждавайки Пап Би да се премести надясно. Те се разминават с по-малко от 12 метра между тях, което не е необичайно за тесните участъци в Тампа. След това руският пътнически кораб Казахстан настигна Блекторн. Той е увеличил скоростта си, откакто отплавал. Докато настига, лоцманът на Казахстан Гари Мадокс се опитва да се свърже с Блекторн, за да уреди разминаването. Той вика по радиото, но няма отговор и се налага да намали скоростта на Казахстан, за да не се приближи твърде много. В крайна сметка Мадокс успява да се свърже с Блекторн на канал 13 и моли кораба да даде предимство. Молбата му е удовлетворена и ярко осветеният Казахстан преминава през срезове Д и С. Блекторн отново влиза в канала при срез С, след като Казахстан преминава и лейтенант Крофорд пита лейтенант командир Сепел, който вече е обратно на мостика, дали може да го освободи от командването на кораба. Сепел, командващият офицер, вместо сам да поеме командването на кораба, нарежда на Енсин Джон Райан, офицерът на вахта, да поеме командването вместо него. Енсин Райан е един от новите попълнения в бреговата охрана. Той получава сертификат като вахтен офицер през септември 1979 година. Това е първото му назначение в морето. Малко след 1955 година
Блекторн завива в канал Кът А под командването на Енсин Райан. В 20:00 ч. Каприкорн преминава покрай Егмонт Кий, като фарът на Егмонт Кий е отдясно по борда, след което продължава към канала Мълът Кий. Пилотът Найт вижда Казахстан, който излиза насреща им. Той е на 7 или 8 мили източно от моста Sunshine Skyway в района на канал Кът Б. По същото време той получава и радиосъобщение от влекача Ocean Star, който бута натоварена баржа към Каприкорн в канала Мълът Кий. Каприкорн навлиза в канала Мълът Кий и най-центрира позицията на кораба в канала. На мостика на Каприкорн, заедно с лоцмана Найт и капитан Макшей, са третият помощник капитан и рулевият, които започват своята вахта от 20:00 до 24:00 часа. Капитан Макшей и третият помощник капитан периодично проверяват радара. Отново, подобно на Блекторн, никой на Каприкорн не нанася позицията на кораба върху навигационната карта. Навигацията се извършва основно по моряшки усет. Лоцманът познава водите и ориентирите. В 20:00 матрос О'Бойл сменя наблюдателя на носа на кораба. Той работи сам, оборудван с бинокъл. Инструкциите му са да докладва само слабо осветени или необичайни съдове. Идеята е мостикът да не бъде заливан с рутинни обаждания. Когато сменя предишния наблюдател на носа, той е информиран, че лявата котва е готова за пускане. Каприкорн се среща с лекача Ocean Star в канала Мълът Кий. Те се разминават и малко след това Найт забелязва Казахстан, който излиза навън. Казахстан е преминал под моста Sunshine Skyway и се движи с над 14 възела. Найт вижда как Казахстан завива към канал Мълът Кий от Кът А. Докато корабите се приближават, се установява радиовръзка между двамата лоцмани. Те се съгласяват да се разминат ляв борд с ляв борд. Двамата лоцмани превключват на радиоканал 77, за да продължат разговора си, докато се приближават един към друг. Двата съда се разминават на около 15 метра и Мадокс на Казахстан се извинява на Найт, че го е притиснал. След като се разминават, Найт, който все още говори с Мадокс на канал 77, напуска лявото крило на мостика и отива на дясното крило на мостика, за да потърси створните светлини на Мълът Кий. Створните светлини са комплект от две светлини, разположени на разстояние една от друга. Когато плава в канал, лоцманът Найт иска двете светлини да се подредят една с друга, което потвърждава, че корабът е в центъра на канала. Ако светлините не са подравнени, тогава корабът не е подравнен с канала. Капитан Макшей следва Найт до рулевата рубка и спира при радара. Сега Найт вижда белите топови и створни светлин и зелените бордови светлини на Блекторн, докато той излиза по същия маршрут като Казахстан. Той е източно от моста Sunshine Skyway, близо до началото на канал Кът А. Капитан Макшей на Каприкорн периодично проверява радара и сега вижда Блекторн. Наблюдателят на носа О'Бойл също забелязва Блекторн, който е добре осветен и няма нищо необичайно в него. Затова не докладва. Пилотът Найт превключва своя преносима радиостанция обратно на канал 13 и се опитва да се свърже с излизащия Блекторн. Той не получава отговор. Изглежда, че е трудно да се свържеш с Блекторн по радиото. Каприкорн е вторият кораб, който се затруднява да се свърже с Блекторн. Найт се връща в рулевата рубка, застава малко вляво от централната линия на кораба и наблюдава относителния курс на приближаващия съд. Той опитва да се обади отново, но отново не получава отговор. Найт трябва да държи Каприкорн в канала заради голямата й газене. Той също така наближава точката си на завой между отсечките. Той решава да не променя курса или скоростта на Каприкорн. Радиото не е единственият начин, по който един кораб може да комуникира с друг съд. Капитанът, или в този случай пилотът на Каприкорн, може да надуе клаксона. Един кратък сигнал ще покаже, че предлагат разминаване ляво срещу ляво, което е обичайната практика при преминаване в канал. Но Найт не надува клаксона. Според доклада на бреговата охрана, по-късно той обяснява, че не иска да ограничава възможностите на другия съд. В този момент не е напълно ясно в каква посока ще поеме Блекторн, след като премине под моста Sunshine Skyway. След като премине под моста, когато е между Каприкорн и моста, Блекторн може да завие наляво към вътрешния воден път Интракоустал, който е южен воден път с приблизителна дълбочина от 6 метра. Това е напълно достатъчно вода за по-малкия Блекторн. Ако корабът поеме по този път, той ще пресече канала пред Каприкорн.
Ако не го направи, ще завие надясно от кът А към канала Малитки и ще мине покрай Каприкорн по стандартно разминаване ляво-наляво. По това време изглежда, че Блекторн е преминал светлинния буй 1А. Според доклада на бреговата охрана, пилот Найт преценява, че Блекторн ще пресече пред Каприкорн и ще влезе във вътрешния крайбрежен воден път. Един разказ твърди, че когато Найт по-рано е наблюдавал пеленга на приближаващия съд, той е бил точно вдясно от носа. Това би подсказало, че се насочва към вътрешния крайбрежен воден път, което означава, че корабите ще се разминат десен борт към десен борт, около момента, в който Блекторн напуска канала. Капитан Макшей също е наблюдавал развитието на ситуацията. Той е загрижен за липсата на радиовръзка и също така се опитва да оцени ситуацията. Той напуска радара, приближава се до Найт и казва: какво се опитва да докаже този човек? Пилотът Найт не отговаря на коментарите и не показва, че смята за възможно приближаващият се кораб да напусне и да влезе във вътрешния крайбрежен воден път. Носът на Каприкорн се изравнява със светлинния буй 2А. Каприкорн трябва скоро да започне завоя си към канал Кът А, иначе рискуват да заседнат на югоизточния бряг. Пилотът Найт смята, че вече няма шанс за разминаване ляво-наляво. Затова завърта руля наляво на 10 градуса и дава 2 къси сигнала със свирката. Това е стандартният морски сигнал, който показва, че възнамерява да се размине с Блекторн десен борт към десен борт. Капитан Макшей изглежда е стигнал до същото заключение като Найт, въпреки че не е напълно ясно каква е неговата преценка за движенията на Блекторн. И той не възразява срещу действията на лоцмана. Обойл на носа на Каприкорн решава да докладва за Блекторн на мостика, но тогава чува двата сигнала с въздушната свирка точно зад себе си. Той знае, че мъжете на мостика са видели приближаващия съд, затова не прави обаждането. Блекторн не отговаря нито с корабната сирена, нито по радиото. Докато Блекторн се приближава към моста Sunshine Skyway, лейтенант Крофорд се връща на мостика отдолу. Той е на лявото крило на мостика, заедно с лейтенант-командир Сепел и младши лейтенант Райан. Райан прекарва Блекторн под моста Sunshine Skyway, точно вдясно от зелената навигационна светлина, разположена отдолу на моста, за да отбележи централната линия на канал Кът А. Лейтенант-командир Сепел след това влиза в ролевата рубка, поглежда радара и вижда голям радарен контакт източно от буй 15 на канал Малитки. Той поглежда напред и вижда ярките светлини на Казахстан, на същия относителен пеленг като радарния контакт. От доклада на бреговата охрана изглежда, че той смята, че радарният контакт е Казахстан. Вероятно, смятайки, че няма за какво да се тревожи, той спира да гледа радара и се премества до картната маса, за да погледне картата и да си припомни маршрута покрай Егмонт Кей. Малко след като Блекторн преминава под моста Sunshine Skyway, лейтенант Крофорд забелязва Каприкорн. Той пита Енсин Райан дали е говорил по радиото с кораб в същия район като Казахстан, точно напред в канала Малитки. Райан отговаря, че не е говорил и моли лейтенант Крофорд да се свърже с приближаващия кораб по канал 13, за да може той да се съсредоточи върху проследяването на движенията му. Лейтенант Крофорд вика приближаващия кораб по радиото и според доклада на бреговата охрана чува неясен отговор, последван ясно от думите: излизаме от котвеното място. Няма да ви пречим. Лейтенант Крофорд по-късно ще свидетелства, че лейтенант-командир Сепел, който е до картната маса, му нарежда да отговори с Роджер, за да потвърди получаването на съобщението. Лейтенант-командир Сепел отрича да е давал тази заповед и нито един друг свидетел не си спомня този разговор. Но лейтенант-командир Сепел определено дочува изходящото обаждане на Крофорд по радиото и така разбира за присъствието на друг плавателен съд, освен Казахстан. От доклада на бреговата охрана изглежда, че Крофорд е объркал разговор между Ocean Star и Казахстан с отговор на неговото обаждане към Каприкорн. Ocean Star всъщност информира пилота Мадокс на Казахстан, че ще пресече канала, за да влезе в котвеното място източно от Егмонт Кей и че ще му се махне от пътя и ще му остави достатъчно място за маневриране. Енсин Райан на Блекторн снема пеленг на приближаващия съд. Той проверява радара. След това снема втори пеленг на приближаващия съд. Той определя, че съдът преминава отпред от дясно наляво. След това се обръща и снема пеленг на фара Кът А зад тях. Това е същият пеленг като предишния, който е взел. Това потвърждава, че Блекторн се движи по права линия, а Каприкорн се движи от дясно наляво пред тях.
Младши лейтенант Райан не е чул нищо от лейтенант Крофорд и предполага, че той успешно е уредил да се разминат ляв борт към ляв борт. Райан решава да започне десния завой на Блекторн към канал Мюлер Кей. Той завива по-рано, за да осигури повече място за маневриране на насрещния съд. Той нарежда на кормчията да завие надясно до 263 градуса, което е курсът по компас за канал Мюлер Кей. Райан не дава стандартния морски сигнал с един кратък свирков сигнал, за да покаже, че възнамерява да премине ляв борт към ляв борт. От доклада на бреговата охрана изглежда, че на Блекторн има общо неписано правило да не се дава свирков сигнал, ако разминаването е било уговорено по радиото. Логиката е, че свирковите сигнали могат да объркат другите кораби в района. Блекторн завива само 5 до 10 секунди след като Каприкорн започва своя завой. След това лоцманът Найт на Каприкорн нарежда кормилото да се завърти на 20 градуса наляво. Каприкорн вече е започнал своя завой, така че този завой от 20 градуса вероятно е за да се увеличи разстоянието между двата кораба. Не знаем дали Найт осъзнава, че корабите са на курс на сблъсък, но капитан Макшей на Каприкорн вижда как топовите светлини на приближаващия кораб бързо се подреждат. Корабите с определена дължина имат две бели светлини, една по-ниско отпред на плавателния съд и една по-високо към задната част. Ако светлините се подредят така, че да виждате едната над другата, това означава, че корабът плава директно към вас, защото те образуват права линия. Сега Найт нарежда на кораба рязко наляво, вероятно в опит да избегне сблъсък. След това той подава сигнал за опасност, когато осъзнава, че двата кораба ще се сблъскат. Главният механик на Каприкорн отваря дясната врата на палубната надстройка, за да излезе и да подиша малко въздух. Докато излиза, той чува сигнала за опасност на Каприкорн и вижда Блекторн, който е на път да се сблъска с неговия кораб от към левия нос. Той се затичва към машинното отделение и казва на първия помощник механик незабавно да отговаря на всички сигнали. Това означава, че машинното отделение трябва да е готово да приема заповеди и незабавно да ги изпълнява. Когато Блекторн започва да завива, лейтенант командир Сепел излиза на левия мостик и за първи път вижда приближаващия се Каприкорн и извиква: "Откъде по дяволите се взе той?" Той чува сигналите със свирка от приближаващия се кораб и извиква на Райан: "Десен, пълен руля!" И двата кораба завиват един към друг. Никой не може да спре сблъсъка. Сепел извиква: "Пригответе се за сблъсък!" След това той отива до управлението и включва двигателите на пълен заден ход, за да забави кораба колкото е възможно повече преди сблъсъка. Каприкорн и Блекторн се сблъскват в 20 часа и 21 минути. Ляв нос към ляв нос, почти челно, между 5 и 15 секунди след като Каприкорн подава сигнал за опасност. Всички, с изключение на един от екипажа, отговарящ за котвата на Блекторн, скачат от носа върху палубата за бойове. Матрос Майкъл Роудс, който работи с слушалките на радиото, не успява да ги откачи на време и остава заклещен на носа. Следва огромен удар и Блекторн веднага е избутан надясно с наклон от около 15 градуса. След това се накланя наляво и се установява с наклон наляво от около 5 градуса. Каприкорн веднага спира двигателите си. Двата кораба продължават да се плъзгат един срещу друг и докато това се случва, левият котва на Каприкорн, която е готова да бъде спусната, се търка по борда на Блекторн. Тя пробива корпуса на Блекторн и разкъсва огромна дупка по борда на кораба. Спирачките на котвената верига отказват, когато тежестта на Блекторн я дърпа. В крайна сметка, котвата се забива в душовото помещение на Блекторн. След това Каприкорн трябва да предприеме избягващи действия, за да избегне сблъсък с моста Sunshine Skyway. Или Найт, или Макшей дава пълен назад на двигателите, държи руля изцяло наляво и се стреми да закара кораба на причина от северната страна на канал А. Корабът продължава да завива наляво, забавяйки скоростта си, но сега тегли Блекторн с котвата си, обърнат с кърмата напред. Той дърпа Блекторн, но котвената верига продължава да се развива. Обойл на носа на Каприкорн наблюдава как веригата се отпуска, докато облак от ръждив прах от веригата не замъглява погледа му. Ситуацията трябва да е пълен шок за целия екипаж на Блекторн, особено за новобранците. Не само, че корабът се е блъснал в много по-голям танкер, но също така се накланя и бива дърпан назад, извън контрол. Около 20 членове на екипажа, които не са на смяна, се събират на палубата със столовата на кораба. Обичайното място за събиране на екипа за овладяване на повреди. Те чакат инструкции. Никой не очаква от това само 2 часа след напускането на пристана. Тримата мъже в задното рулево отделение излизат бързо на палубата, като затварят люка след себе си. Екипажът на камбузната палуба е изплашен и объркан.
Някои от новобранците, които са на първото си назначение в бреговата охрана, застиват от шок. Те вероятно не са запознати с събитията в морето. Да не говорим за опасна ситуация като тази. Някои отиват до таблото за обяви в десния коридор до столовата, за да проверят задачите си при сблъсък в морето. Изглежда, че повечето от екипажа дори не знаят къде да отидат. Корабният помощник Бартел се опитва да поеме командването. Той нарежда на екипажа в столовата да въведе условие «зебра», което означава, че трябва да затворят всички водонепроницаеми врати, люкове и илюминатори. Той също така нарежда оборудването за борба с авариите да бъде извадено от шкафа и персоналът да се яви на постовете си. Веригата на котвата на Каприкорн е закачена за котвата, заседнала в Блекторн. Докато веригата се развива от Каприкорн, корабът се отделя и започва да се отдалечава. Веригата на котвата продължава да се развива и разстоянието между корабите се увеличава. Двама офицери намират члена на екипажа Брус Лафонт гол и ранен в коридора на главната палуба отляво. Той е в шок и се опитва да им каже нещо за котва в душа. Той е бил ударен от котвата, когато тя е преминала през корпуса на кораба. Един от офицерите отива до душовото помещение, за да огледа щетите, и намира котвата на Каприкорн, заклещена в корпуса на кораба. На мостика квартирмайсторът подава сигнал за бедствие по радиото на канал 16. Той се свърза с група Санкт-Петербург на бреговата охрана в 20 часа и 22 минути, една минута след сблъсъка. Те питат какво е състоянието на повредата, а квартирмайсторът отговаря: изчакайте. Никой не е напълно сигурен какво се случва и повече съобщения не са получени от Блекторн. Квартирмайстор Гари Кремли отива в картографската стая, за да вземе надуваемите спасителни жилетки за екипажа на мостика. Той никога не се връща. На мостика лейтенант-командир Сепел пита офицера на навигационното бюро къде се намира най-близкият плитчак или плитки води. Вероятно планира да закара кораба на плитчина преди да потъне. Най-близкият плитчак е Малет Малакей Шуао на север. Сепел спира двигателите от пълен заден ход. Не е ясно какво се случва след това на мостика. Ситуацията трябва да е огромен шок за екипажа, но ако успеят да затворят всички водонепроницаеми врати и да закарат кораба на плитко място, може би ще успеят да го спасят. Двата кораба вече са се отдалечили един от друг и Каприкорн е намалил скоростта си. Веригата, прикрепена към котвата, която все още е забита в борда на Блекторн, се отпуска. Докато двата кораба се отдалечават един от друг, разстоянието между тях отново опъва напълно разпънатата котвена верига. Блекторн внезапно се накланя към левия борд. Целият кораб е издърпан през водата. Лейтенант-командир Сепел извиква: изоставете кораба! Никой няма време да предаде заповедта по корабната уредба, докато съдът се преобръща на левия си борд. Служебните генератори на кораба изключват. Всички светлини изгасват из целия кораб и той потъва в тъмнина. Екипажът в столовото помещение се разпръсква във всички посоки. Боцманският помощник Бартел се опитва да стигне до дясната спасителна лодка, за да може да я спусне във водата. Но докато стигне до нея, Блекторн вече се е наклонил толкова много, че спасителната лодка не може да бъде спусната. Може вече да са под водата, или ъгълът на кораба прави всичко твърде трудно. Не мога да преценя точно. Няколко мъже, които са стигнали до десния борт на кораба, се изкачват по корпуса и върху кила, докато съдът се преобръща по гръб. Радиооператор не може да се освободи от слушалките си и е завлечен под водата, когато съдът се преобръща. Той е завлечен под водата, но успява да пререже каишката на слушалките, освобождава се и изплува на повърхността. Моряк-стажант Уилям Флорес се опитва да подаде спасителни жилетки на хората във водата. Той е излязъл от обучителния лагер на бреговата охрана само преди година, но вместо да напусне кораба, отива до шкафа с спасителни жилетки и започва да вади жилетки за екипажа. Възможно е, виждайки, че корабът потъва, той също така закрепва люка на шкафа с спасителните жилетки, отворен с колана си, което позволява на жилетките да изплуват, след като корабът потъне. Той е на поста си, когато Блекторн потъва. Междувременно, около 20 души от екипажа са под палубата, в или близо до кают-компанията. Блекторн се преобръща бързо, докато вътре все още има хора. Матрос-стажант Майкъл Грей и моряк Роудс са двама от екипажа в кают-компанията. Моряк Роудс застава на лявата преграда и успява да отвори и задържи над главата си водонепроницаемата врата, тежаща 130 паунда, докато двамата му другари успяват да избягат. След това и той самият успява да избяга, когато водата започва да нахлува през вратата. Техник на кораба се намира в спалното помещение и търси блокирани членове на екипажа, когато съдът се накланя.
Той се изкачва под ясната стълба, докато водата се излива по коридора и залива спалното помещение. Той стига върха на стълбата, се измъква оттам и тогава поток от вода го отнася в обърнатата столова палуба. Оттам той плува през дясната водонепроницаема врата към палубата за буйове, откъдето успява да избяга. Повечето от екипажа в столовата палуба на кораба все още са там. Те не могат да намерят изход. Докато корабът се преобръща, матроста Жант Уорън Брюър се изкачва в машинното отделение през люка на столовата палуба. Той осветява с фенерче през люка и извиква: „Намерих изход! Намерих изход!“ Други членове на екипажа, все още хванати в капан в пълния мрак на бързо наводняващата се столова палуба, се втурват към него и люка. Те започват да се изкачват през люка в машинното отделение. Младши матрос Грей, който също е на столовата палуба, смята, че машинното отделение не е изходът. Той убеждава двама членове на екипажа да не следва Брюър и другите мъже. Вместо това ги повежда под вода към дясната врата и излизат на палубата за буйове. Докато бягат от столовата палуба, тримата мъже се разделят. Грей изплува сам под обърнатата палуба за момчета. Той се измъква и е бил прав да не последва мъжете в машинното отделение. Оттам няма изход. Той казва на лейтенант командир Сепел, който се държи за борда на съда, какво се е случило. От докладите не е ясно точно какво казва на своя капитан, но вероятно му съобщава, че има хора затворени под палубата. Осъзнавайки, че бързо наводняващият се съд е в непосредствена опасност от потъване, лейтенант командир Сепел нарежда на Грей да не се връща на долната палуба. Той му казва да се гмурне под борда и да отплува далеч от съда и далеч от засмукването, което корабът ще създаде, когато потъне. Двамата мъже, които последваха Грей, не успяват да излязат отдолу. Водолази по-късно намират тялото на единия мъж на палубата на момчето, където е заклещено между преградата и друго оборудване. Не е ясно какво се случва с другия мъж. Във водата няколко от екипажа на Блекторн са се събрали около каютата на кърмата, която се е оказала да плава до кораба. Главен уорънт офицер Милър се опитва да ги организира. Той нарежда на другите мъже, които седят върху преобърнатия съд, да влязат във водата и да облекат спасителните си жилетки. Той вероятно очаква Блекторн да потъне. Иска мъжете да са извън опасност, в случай, че корабът се преобърне или наклони. Той нарежда на всички да се съберат около кабинката на кърмовата палуба, докато чакат спасение. Техник Низел и старшина Клътър довеждат главен уорънт офицер Джак Робъртс до кабинката на кърмовата палуба. Той е в безсъзнание, но е жив. Докато мъжете във водата се събират и се опитват да осмислят ситуацията, Блекторн напълно се преобръща и потъва само минути след сблъсъка. 23 мъже все още са на борда, включително 5 в първия си ден на море. Междувременно носът на Каприкорн е заседнал на северната страна на канал Кът А, на 730 метра от пресечката на канал Мюлер Кей и канал Кът А. Корабът претърпява само леки повреди. Котвата на Каприкорн се отделя от борда на Блекторн и остава на дъното на канала. Скарижен кораб, наречен Баю, който е бил зад Блекторн в канал Къц А, пристига на мястото само след няколко минути и започва да изважда оцелели от водата. Баю бързо прибира. 23 оцелели. Времето между обаждането на Блекторн до бреговата охрана и потъването му е само няколко минути, а група Сейнт Питърсбърг нарежда спасителна лодка да бъде изпратена на мястото почти по същото време, когато корабът потъва. Изпратени са и още 5 по-малки лодки на бреговата охрана. Спасителен кораб на бреговата охрана пристига на мястото в 20:52 и спасява 4 оцелели. Безжизненото тяло на старши офицер Робъртс е извадено от водата, където Низел, Клътър, Бартел и Мюлър са го поддържали. Той е качен на борда и Бартел се опитва да го реанимира. Но Робъртс е мъртъв. Всички оцелели след това са отведени до Мълът Ки от Баю и спасителния кораб на бреговата охрана. Те са предадени на спасителните и спешните екипи на брега. Спасителна лодка от Каприкорн претърсва района в продължение на 2 часа, заедно с 2 хеликоптера на бреговата охрана. Граждански водолази от спасителните екипи на колежа Екерт пристигат на мястото около 2 часа след инцидента. Те се гмуркат до Блекторн, за да търсят оцелели. Възможно е да са затруднени от теченията, затова не успяват да влязат вътре в потъналия кораб. Не откриват оцелели. Водолази с твърди шлемове от Coastal Diving and Marine Construction в Тампа пристигат на мястото на следващия ден в 05 часа. Чуват как отломки случайно удрят вътрешността на корпуса, докато съдът се клати от вълните, преминаващи отгоре, което показва, че е пълен с вода. 3 тела са открити на или около кораба.
Не са открити въздушни джобове или оцелели. Водолази изваждат още 2 тела от палубата на Блекторн на 29 януари, един ден след инцидента. Едно от тези тела е на Брус Лафонт, който беше ударен от котвата в душовото помещение. Активното търсене на оцелели от бреговата охрана приключва на 30 януари. На 3, 5 и 6 февруари бяха открити отделни тела в радиус от 5 мили от мястото на инцидента. На 19 февруари Блекторн беше изваден от дъното на канала. 14 тела бяха извадени от вътрешността на останките. 13 от тези тела бяха открити в машинното отделение на кораба. Блекторн не можа да бъде спасен. Той беше отведен на 20 мили от брега в Мексиканския залив и потопен като изкуствен риф. 23 мъже загубиха живота си. Флорес, който закрепи люка за спасителните жилетки с колана си, се удави, когато потъна заедно с кораба. 20 години след сблъсъка, Флорес беше посмъртно награден с медала на бреговата охрана, най-високото отличие за героизъм в мирно време на службата.